На първо място искам да изразя своята подкрепа към представителите на транспортния бранш. Това са хората, които задвижват кръвоносната система на снабдяването в Европейския съюз. И това са хората, които плащат цената на лицемерието тук. Когато казвам цената на лицемерието, обръщам внимание веднага на следното. Дали във вътрешните граници, които се слагат периодично, ще се проверява един камион минута, две, три или пет, е важно, разбира се. Но много по-важно е да не се чака с дни, буквално както се чака на входовете на Шенгенското пространство. Това, за което говориха преди малко колегите, са тапи на входа на Гърция, на Румъния, на Унгария, на Словакия и на Хърватска, но това са входовете на Шенгенското пространство. Това е проблемът. Дните чакане. Дните, в които камионите без оправдание стоят и техните водачи стоят дни наред. Не една минута, не две минути, не пет минути, не 3,14. Дни наред стоят и чакат заради лицемерието в Европейския съюз, заради двуличието в Европейския съюз. Заради това, че Нидерландия, правителството на Нидерландия, на Австрия, други държави в Европейския съюз, преследвайки своите икономически и политически интереси, оправдавайки се своите икономически и политически интереси, държат България и Румъния извън Европейския съюз, за да не могат български и румънски транспорт да вършат своята работа, да изкарват своите пари, да печелят, да плащат данъци, да се развиват. И всички ние прекрасно знаем това. Ма толкова прекрасно, че чак се чуда защо за пореден път се говорят тези неща. И се чуда и нещо друго. Да, прекрасно е начинанието да се прави този разговор тук. Но ние всички знаем, че Европейския парламент е последна дупка на кавала по тази тема. Ако мислите по петиции, при цялото ми уважение, огромна обич към колегите и председателя, е на последната дупка, последна дупка на кавала. Да, трябва да се държи тази петиция отворена. Да, трябва да се каже още веднъж всичко по темата. Но нещата се решават съвета и нещата се решават тогава, когато правителствата най-сетне се събудят, махнат на страна приказки като ценности, като тука, свободни движения и прощавайте за малко уличния жаргон чики рики и вземат най-сетне да си кажат какво се прави, какво не се прави. Това, което не се прави, че България и Румъния са извън Шенген, защото има политически, икономически изгоди от това в държавите Западна Европа. И никакви 5-3 минути няма да решат този въпрос, докато не се приеме това, което трябва да се приеме. Да, това не е вкусно, това не е приятно, това няма да го кажат медиите, защото не е хубаво, не отива там на наратива големия, но това е простия факт. И това трябва да се случи, за да може тези отзад, които докарват нещата до магазините, там отзад са седнали на последния ред, с месеци наред, с дни наред, тези хора най-сетне да получат това, което ми се полага, за което те си платили. Не да бъдат принуждавани да регистрират фирмите си в Белгия, както се случва, за да плащат данъци си в Белгия, както се случва. В Холандия или Нидерландия, както се казва днеска тази държава, както се иска така да се казва, няма проблем. Но не да принуждават нашите шофьори, български, румънски фирми да се регистрират някъде другаде, да плащат заплати другаде, хората да живеят другаде, хората да пазаруват другаде и да обезлюдяват наши държави. Не това е Европейския съюз, в който ние влизахме. И не трябва да бъде такъв този Европейски съюз. И това е вътрешен проблем. Но хайде, ще остава вътрешна тема за вътрешна борба там. Какво трябва да направи българското правителство и да погледне какво прави румънското правителство, което се държи с гръбнак и с достоинство. За което може да завиждам на колегата пред мен, който представлява Румъния в случая. Но това са вътрешни работи, няма да ги коментирам тук в тази зала. Това, което трябва да се случи, уважаеми колеги, оставяйки тази петиция отворена, е принуждаването, защото тук ги няма колегите от Холандия. Защо ги няма? Няма ги колегите от Австрия. Има се някои австрийци в този парламент. Виждал съм, познавам. Къде са тези хора? Защо не са тук? Да дойдат да защитят, да си кажат така и така. Ние имаме много важна причина да държим България и Румъния. Тя е вътрешна политическа. Уважаеми, не ни интересуват вашите вътрешно политически причини. България се изпълнила задълженията, както и Румъния. И няма значение харесвате или не харесвате, какво е правителството. България и Румъния са изпълнили всичко, което трябва да направят. И тук се обръщам и към комисията. Уважаеми колега от комисията, ще говоря по-бавно, за да ви преведат по-точно. Защото ако говоря бързо, нищо няма да разберете. Уважаеми колега от комисията, техническите въпроси изобщо не ни интересуват. Това е ваша работа. Оправяйте се с техническите въпроси както искате. Прав е колегата да ви иска и да ви възлага задачата да правите проверките за една минута, две минути, пет минути. Колкото трябва, за толкова ще ги правите. Вие за това сте назначени. Вие не сте избрани, вие сте назначени да вършите работа. И тази работа ви се възлага, защото когато камионите се движат бързо, стоките стигат бързо, продажбите върват бързо, има пари, от които ви се плащат и заплатите. Затова не обяснявайте на колегата Новаков как не може да стане нещо. Ами кажете как може да стане, защото това всъщност е ваше задължение и ваша работа. Чува се още на кой да се скарам, но смятам да приключа тук. Благодаря ви, госпожо председател. Само на колегата не съм се скарал до мен.
Благодаря ви, госпожо председател. Тази петиция трябва да остане отворена, макар че знаем, че просто я държим, за да държим темата. Въпросът не е тук, въпросът не е в парламента, въпросът е в българското правителство, което трябва да вземе такива мерки, каквото взима и румънското. Благодаря.